Щатите, Европейският съюз, Русия, Бермудският триъгълник на конфронтацията. Защо? Коментар на международният анализатор, професор Захари Захариев. Добър вечер и добре дошли. И някъде между този Бермудски триъгълник стои един Китай, нали така, професор? Който не може да бъде изобщо забравен. Разбира се, че Китай не може да бъде забравен, защото Китай, между другото, основният играч в момента на световната политическа сцена, на геополитическата сцена, и един така факт от последните часове, че щатите подготвят заедно с Китай среща на ниво държавния секретар на външните работи на Съединените щати с съответно Янг, господин Янг, който е член на Политбюро, който отговаря за проблемите на външната политика, заедно с министъра на външните работи на Китай. Предполагаемото място на срещата е в Аляска, като идеята е, между другото, тази среща да подготвя и среща на високо равнище между Си Цзинпин и Байдън. Тук искам само да припомня, че двамата се познават много добре от времето, когато бяха вице-президенти и са имали не една среща и не веднъж са говорили по редица проблеми. Какво се очаква да се договори на тази среща и след това, когато се срещат евентуално Байден и Си Цзинпин? Точно. Това, което се очаква, разбира се, да се затвори печалната страница, която беше отворена от Тръмп, на остра конфронтация спрямо Китай и едва ли не на замразяване на отношенията на политическо ниво между двете страни. Това нещо започва да се отчита от новата администрация на Вашингтон като стратегическа грешка, още повече, че дойдоха много сериозни критики, нали, към политиката на Белия дом от страна, примерно да кажем, на екипа, който беше отговорен за външнополитическия курс на щатите по времето на Обама. Те призоваха, имам предвид съветникът по въпросите на отношенията САЩ-Китай, призова новата администрация да възстанови нарушения континуитет във връзките с Пекин. Но веднага искам да кажа, че не случайно почвам с тази новина, отговаряйки, разбира се, и на въпроса, който вие ми поставихте. На времето имах възможност да слушам в Мюнхен, по време на Мюнхенския форум, изявление на бившият секретар на Съвета за национална сигурност на президента Картер. И тогава той на въпроса важно ли е и доколко и кое е по-важно в отношенията на щатите с Пекин и с Москва, неговият отговор беше, че за Съединените щати е изключително важно да поддържат добри отношения и с Москва, и с Пекин, но никога едновременно и с двете. Казвам го това не случайно, защото според мене не случайно точно демократите се връщат към този подход в момент, в който точно обратното с Москва отношенията са изключително лоши и по-скоро бих казал са стигнали възможно най-ниската си точка. Как ще се развият сега отношенията щатите Русия? Именно това е. Според мене новата администрация всъщност търси един контрабаланс на своето геополитическо присъствие в света и срещу Русия. И затова именно искат да оправят от една страна първо отношенията с Пекин. Какво значи да ги оправят? По-скоро да ги нормализират в руслото на един нормален международен диалог и да се премахнат, примерно, някои от основните пречки, които възникнаха най-вече в икономическото и научно-техническото им сътрудничество. Но, от друга страна, разбира се, виждаме и усилията да се възстановят връзките с Европа и това нещо върви по две линии. От една страна, разбира се, щедри обещания, че действително има реален рестарт на отношенията на Вашингтон спрямо Брюксел като цяло и в частност с отделните водещи играчи в Брюксел, но успоредно с това
Разбира се, те очакват и съответната реакция от страна на Брюксел по отношение на неговия на практика ликвидиран диалог и липсата на каквато и деконструктивност в този диалог с Москва. Ето, от тук, между другото, отново се прибягва и до политиката на камшика и корабийката, както на времето казваше Бисмарк. От една страна, разбира се, щедри обещания, че щатите ще премахнат търговско-икономическите бариери по отношение на Европа и на европейското производство към себе си. От друга страна, ще възстановят Обещания, облечени в срокове дори. Точно така. И в същото това време обаче и засилен политически и всякакъв натиск Европа да бъде солидарна с тях в тяхната пуническа и до голяма степен, бих казал, безмислена война, която водят с Москва. Все още изобщо не е ясно и между другото в самия Вашингтон се задава този въпрос. Добре, де, какво точно ние целиме с тази политика спрямо Русия? Можем ли, имаме ли потенциала силите съвместно дори с Европейския съюз, чрез нови санкции, чрез нов политически натиск, ще използва Навални да смениме Путин и да го махнеме. Точно в това цялата е тази ситуация. Това е точно, между другото, една, бих казал, точно грешна и до голяма степен глупава и безплодна политика, значи, на използването на стари методи, които са изпробвани до някъде, би казал, с успех, примерно да кажем в Украина и в някои от бившите съветски републики, именно чрез контрапункт, нали, на опозиционност по отношение на режим, който е неудобен на САЩ. И в случая, нали, те все пак се спряха на Навални поради липса на нещо по-добро в този момент. Обаче се оказа, че на практика това е също един фалстарт. Защо? Първо, защото явно актьора, който беше избран, се оказа неспособен да поеме историческата роля, която му се възлага. Веднага изплуваха недотам приятни факти от неговата биография, обществена и политическа. Знаете, нали, по отношение, нали, на национализъм, ксенофобия и така нататък, великоруски, дори бих казал, шовинизъм с негови изяви. И това някакси не се вписва в образа, който му се градеше до този момент. Второто нещо, което е противно на техните очаквания, в момента действително в Русия нещата в икономически и от тук, разбира се, и в социално-икономически план започнаха да се отлепват от мъртвата точка. Каква е причината? Причината е тази, все пак, вече започнала реална реформа вътре в икономиката на Русия. Някои го отдават на присъствието на новия премиер на Мишустин. От други, разбира се, го свързват и с обещанията на самия Путин за преориентация на икономиката от суровинния и характер към именно високите технологии. За първи път. А усеща ли се от хората това отлепване? Това, между другото, според мен все още не се усеща толкова силно, но има, разбира се, данни, които са изключително окуражаващи. За първи път износа на машиностроението и на промишлеността и изобщо на неенергийните сектори на икономиката надхвърли износа на суровини. Все още, примерно, да кажем, е скромно, защото те са 51 към 49 в полза именно на тези други производства, но все пак това като тенденция, ако се съхрани при положение, че само за 3 години се намали тази разлика с 10%, това е действително един много сериозен знак. Второто, което е, тук бих дал пример с случая с турбините на Siemens, нали, които бяха отказани в Крим, във връзка с Крим, а и с ембаргото, нали, което щатите поискаха и в крайна сметка се умяха да наложат, нали, на целия Запад. И умението на руснаците да започнат производство на турбини, които не само отговарят като качество на нивото на Siemens, но и дори в някои отношения ги превъзхождат. Тоест, това са едни сигнали, които показват, че калкулациите, които се правят, между другото, в Вашингтон, не са до там, според мен, нали, реални и са по-скоро са плод на желателно мислене, отколкото, нали, на това, което виждаме в света днес. И другия момент, който е надеждите, че по някакъв начин нормализирането на отношенията с Пекин
Това е все още твърде хипотетично, между другото, защото исканията са много дълъг път, трябва да се измине. Това подобряване. Може, разбира се, да отдалечи Пекин от Москва, според мен са на този етап абсолютно илюзорни. В сферата на хипотезата, професоре, а ваксината Спутник 5, тя превръща ваксината ли се в политическа? По-скоро, отколкото здраве. Къде е истината? Да. Подадоха ли документи от Русия? Значи, първото, което постоянно се внушава, нали, че, видите ли, Русия първо беше твърдението, че въобще не е подала искане, нали, за тази така легализация. Оказва се, че това нещо не е така. Второто нещо, което беше, да, обаче тя не е подала необходимата информация, за да се вземе съответно решение. Това също се тиражираше. Оказва се, че тя също е дала. Третото, което беше, нали, и дори бе се стигна до това безумно сравнение, че руската ваксина е нещо като игра на руска рулетка, нали, което е, би казал, безкрайно цинично, между другото, като изявление, и то от отговорен фактор на Европейската здравна организация. Но както и де, по-важно е другото, че не са предоставени за сведения за отрицателните ефекти достатъчни. Оказва се, че цялата информация им е дадена и че руската страна е казала, и то преди месеци, че е готова да предостави всякаква допълнителна информация по този въпрос. Явно, действително, в Брюксел вече са превърнали въпроса за тази ваксина от чисто, бих казал, икономически и бизнес проблем, защото знаем, че тук са замесени много интереси и огромни ресурси и много пари, вече се превръща в геополитически фактор. И другото пък да не говорим, че същото отношение имаме по отношение пък на китайската ваксина. Мисля, че Орбан даде добър пример. Той дори каза, това са истинските ваксини, не са ваксините, са западни такива. Ето, аз се ваксинирам с нея. И той си избра именно китайската. Нали. Докато Китай, разбира се, в този случай не проявява, бих казал, някаква настъпателна, агресивна линия на поведение и на взаимоотношение с Брюксел, просто защото в момента Китай е уязвим спрямо договореното споразумение за инвестициите с Брюксел, което обаче, за жалост, не е подписано все още. Не е ясно кога ще бъде подписано. И второто, между другото, когато се подпише, може да бъде блокирано, тъй като трябва да получи ратификацията на парламентите на всичките страни, освен това, разбира се, и на Европарламента. И изобщо нещата се забъркват все повече и повече, което показва, че първо, надеждите или декларациите на Байден, че той ще открие нова страница, нали, в геополитическото равновесие и въобще в търсенето на нови подходи за мир и сигурност, остават само на книга. По-скоро светът върви в обратната посока. Напрежението ще нараства все повече и повече. И, между другото, опитите да се прескочи фактора Русия крие в себе си безкрайни рискове, не само за Запада или, както постоянно ни се тръби, за бившите соцстрани, особено при Балтика, Полша и така нататък, ами крие рискове за цялата планета, защото в същото време над преварата в въоръжаването продължава, и то с невероятни темпове, с включването на нови технологии, често пъти не до там, бих казал, изпробвани и възможни да бъдат контролирани. Имаше и един призив на Горбачов. Дали този призив ще го видим като факт или просто значи, пак така ще остане някъде Горбачов в пространството? Горбачов отново, и според мен е напълно поместно, напомни за себе си навръх своя юбилей, 90-си годишнина, именно призовавайки и Байден, който той добре познава, с когото се е срещал и е говорил неведнъж. Байден, който, между другото, също имаше и послание. Аз си спомням до един от нашите заседания. Аз съм член на този форум за нова политика, който направи Горбачов. Именно, че сега е момента да се отвори действително реална страница за нов диалог по отношение най-вече на мира и сигурността в света. Защото това е основният проблем. Може да говорим за екокатастрофи, може да говорим за всичко друго, но всичко това отива на заден план при положение, че примерно може да избухне някъде война, която да повлече верижната реакция към световен конфликт. Така да завършим и до нови срещи. Благодаря ви. Професор Захари Захариев пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.